Бог иска от нас да бъдем благочестиви мъже и жени, които разчитат на Него, облягат се на Него, доверяват Му се и го чувстват в сърцата си. Той е източникът на нашата енергия и сила. Той е източникът на нашата мъдрост и има воля и цел и план за нашия живот. Бог иска от нас да бъдем млади, активни и плодотворни дори и в напреднала възраст, защото има за нас жизнен сок, пълен с сила. Темата днес – как да останем млади и плодоносни за цял живот. Тогава Иисус се приближи към тях и им говори, казвайки: Като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всичките дни до свършването на века. Програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли. Е, как да останете млади и ползотворни през целия си живот? Приемате ли хапчета? Не. Пиете ли нещо специално? Не. Може би се упражнявате по специална система? Не. И по какъв начин тогава ще останете млади и плодоносни през целия си живот? Много хора си мислят, че знаят как, но обикновено го правят по грешния начин. Искам да ви кажа, че Библията е много ясна и това е волята на Бога за Неговите хора. И така, когато някой говори с мен за пенсионирането ми, и аз съм на 65 или повече години, това, което правя е да търся в Словото на Бога, дали да се пенсионирам е нещо библейско. И така, което бих искал да направя днес с това послание, е да разгледаме някои положения, действия и нагласи, които ще ви пазят, ще ви държат млади и плодоносни през целият ви живот. Защото аз не вярвам, че Божията воля за вас е да говорите и да мислите за себе си последния начин. О, аз съм толкова стар, толкова немощен. Библията е кристално ясна по този въпрос. Така че аз искам да отворите на 92-ри псалом и заедно да прочетем от 12-тия стих надолу. Праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. Насадени в дома Господен, те ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост. Ще бъдат сочни и зелени, за да възвестят, че е праведен Господ, моята канара, у когото няма неправда. Сега е много важно да прочетете първото изречение на Псалом 92. Праведен мъж или жена ще цъфти като палма. И така, какво ще правим? Какви са нагласите и действията, които поддържат младостта в живота ни и ни държат плодоносни през всичките дни на живота ни? Защото ако искате животът ви да се промени, и то към по-добро, то вие трябва да сте готови да практикувате това, което ще говорим днес тук. И гарантирам ви, че нещо ще се случи във вашия живот. Но това означава ли, че ако сте на 60, ще изглеждате като на 20? Не, не мисля. Може би на 30, но не и на 20. Значи ли, че вие ще можете да пробягате 100 метра само за няколко секунди? Също не мисля така. Може би 100 метра за половин час или нещо подобно. Но така или иначе, това много зависи от вас. Нека ви кажа нещо. Става въпрос изцяло за вашите избори в живота ви и за вашата дисциплина. Ако не сте готови да спазвате тази дисциплина, нищо в живота ви няма да се получи. Ето няколко предложения, които знам, че работят. Според Псалом 92 глава, 12 стих, праведният ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. За да се развива, трябва да расте и да ражда. Псалмистът използва две дървета за пример. Едното от тях е палмово дърво, това е финикийска палма. Тези палми достигат до около 25 метра височина и дори процъфтяват на фона на смъртта и сушата на пустинята. Тогава той казва «кедри от Ливан». Ливанският кедър достига над 30 метра височина. Корените им достигат около 3 метра дълбочина, а клоните им са разположени точно успоредно на земята. Кедърът расте до 35 метра на височина и 30-40 метра на ширина. И това, което е толкова интересно, и за двете дървета е фактът, че те са изключително привлекателни. Палмата е величествена по свой уникален начин. Ливанският кедър по свой.
Действителност, всички царе в онези дни искаха да притежават кедри от Ливан в двора на палатите си. Тези дървета не само, че са възхитителни, но има нещо в тях, което говори за стабилност и здравина. Огромни, мощни, страхотни дървета. И тук е това, което той казва в Псалом 92, 12-13. Праведният мъж или жена ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан, стабилен и силен. Ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Това е начинът да се обрисуват хората, които живеят в близост до Бога и служат в Неговия дом. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост. Ще бъдат сочни и зелени. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост. Това е, няма нищо в Библията, което да казва, че трябва да се пенсионират на 65, 75 или 85 години. И все пак праведните ще дават плодове и в напреднала възраст, защото според друг библейски превод се казва, ще бъдат дебели и процъфтяващи. Е, може би това не е много хубаво в очите на някои хора, но това, за което говори Словото, е изпълването с жизнен сок, изпълването с живот. Сокът е животът на дървото, изпълнено с сок и зеленина, ново и творческо и движещо се, нещо става там, да си млад и плодоносен, дори когато си остарял. Та какво е главното или първото нещо тук? Да продължаваш да се учиш. Ако не продължиш да се учиш, ето какво става. Ти започваш да устаряваш. Има уловка в това да стимулираш ума си, да четеш, да слушаш, да се учиш, да правиш нови неща. И като се замислиш какъв век живеем аз и ти, с телефоните, които имаме, вървиш си и си говориш с когото и да е, откъдето и да е. Ако става дума за компютъра, ти можеш да седнеш пред клавиатурата и да разбереш каквото искаш, да узнаеш всяко нещо, което си пожелаеш, само за няколко секунди. Но въпреки това, ние трябва да продължаваме да се учим. Има много хора, които си седят вкъщи, гледат телевизия, но по този начин те не се учат. Първо, те не гледат, за да се научат. Те гледат, за да се забавляват. Това не означава, че всички програми са лоши, просто означава, че хората не се опитват да научат нещо, а да се запълнят времето. И когато някой ми каже, ами аз просто запълвам времето си, това, което казваше, губя живота, което със сигурност не е божественият начин, величественият начин да погледнеш на нещата. И знаете ли, че аз започнах да чета Словото на Бог още преди да навърша 12 годишна възраст. И аз го четях ден след ден и го изучавах година след година и знаете ли какво? Едно от нещата, от които винаги се вълнувам, е, че всеки път Бог ме довежда до някакъв пасаж от Писанието и ми разкрива нещо ново, което не съм знаел до този момент. Колко е чудесно това! Сякаш Божието Слово няма край и ние трябва да продължаваме да учим неща за Бог. Искаш да имаш нещо, което да стимулира и да потиква начинът ти на живот. Застани пред Словото на Бог и кажи, Господи, днес искам да говориш на сърцето ми. Или може би, ако си от този тип хора, които четат Библията, припомни си, че ти не просто четеш Библията, за да кажеш, че го правиш. Ти четеш Библията, за да откриеш Бог по нов начин. Второто нещо, което трябва да правиш, е да продължаваш да обичаш. Това е изключително важно нещо. Писанията казва, че Бог говори на Мойсей и той каза, това кажи на народа. И да възлюбиш Господа твой Бог с цялото си сърце, цялата си душа и с всичката си сила. А Исус каза на своите последователи да се любите един другиго. Има нещо, което трябва да знаете за любовта и нейният ефект върху младостта на дадено лице. Любовта е лечител. Любовта прави нещо специално за живота. Ако имате някой, който наистина обичате с цялото си сърце и усещате, че и той ви обича, и всичко е взаимно, казвам ви, това ще ви държи млад, да се чувствате обичан, да преживявате любовта, да изпитвате любов е най-чудесният дар от Бога. Той ни учи на първо място, че ние трябва да го обичаме. И когато ние сме в състояние да го обичаме, ще сме способни да обичаме и другите хора до степен, в която те трябва да бъдат обичани. Докато човек се учи да обича Бога, без значение колко казваш, че обичаш, винаги има ограничение за това. Когато се влюбиш в Бога чрез Неговия син Исус Христос, способността ти да обичаш другите хора се увеличава значително. И тук причината да обичаш е изключително важна. Защото човек, който наистина обича някого, е защитен.
Не можеш да обичаш някого и да се отнасяш с огорчение към него. Не можеш да обичаш някого и да го мразиш, и да си ядосан, и обиден, и враждебен с него за дълго време. Духът на любов тече през живота на личността, която обича. И когато поток на истинска любов тече, какво се случва? Това е, което ще ви държи по-млади, защото любовта засяга цялото ви тяло. Когато не сте под напрежение, стрес, гняв, огорчение, обида, враждебност, това ви държи силни и прави. Ако любовта си отиде, идват горчевините и какво става? Много хора състаряват себе си. Те казват, храната е виновна. Е, това може да е отчасти вярно, но причината е друга. И когато човек живее живота си без любов, той остарява бързо. Ако живееш живота си, и никога не чувстваш любов, внимавай, чуй. Едно от най-важните неща, които Бог желае да преживяваме, е Неговата любов. Неговата любов, която няма ограничение. Той желае и ние също да сме в състояние да обичаме другите хора по същият начин. Бог знае, че това е голям стимул за нашия живот, във всички добри неща, които могат да дойдат в наша полза. Когато не се уча да обичам, не мога да се науча и да прощавам, защото любовта и прошката вървят ръка за ръка. И хората, които не могат да обичат и прощават, са състарени бързо, тъй като физическото тяло е зависимо от емоциите, които ние изпитваме. Така че на първо място трябва да продължаваме да се учим и след това да продължаваме да обичаме. Мисля си, колко е важно да се смеем. Амин? Аз просто искам да видя дали искате да се смеете. Ето. Сега, когато мислите как да запазите младостта си, трябва да знаете, че смехът е много важен, защото отпуска тялото ви и ви помага да се отървете от напрежението и стреса и въвежда нова свежест у вас. От друга страна, смехът е нещо, което успокоява гърлото, релаксира цялото ви тяло. Когато се смееш, означава, че се случва нещо добро с теб и ти излъчваш позитивни емоции за другите около теб. Когато изразяваш любов и се отнасяш с любов към околните и се усмихнат, хората, които се усмихват, ви привличат. Усмихнатият, обичащ човек е обикновено привлекателен човек и Библията казва, че добротата е тази, която прави човека привлекателен. Ако не разполагате с много приятели, задайте се този въпрос. Колко често се смея или усмихвам? Не трябва ли да се смея преди да си легна през нощта? Е, вероятно зависи от това какво сте гледали. Да се смея ли, когато ставам сутрин? Понякога не ви ли се е случвало да лежите в леглото си, да си мислите за нещо и заедно с това да се смеете неистово? Вижте, да се смееш е богоугодно, но само когато се смееш за правилното нещо. Сега има неща, за които не искам да се смеете. Има неща, които трябва да решим да напуснем. За какво напускане става въпрос? Искам да кажа, че Бог иска да оставим за себе си всичко, за което сме получили прошка от Него. Той не иска да ни го връща обратно и отново да живеем с Него. Той не иска от нас да носим стара тежест отново и отново и отново. С други думи, независимо от естеството на товара, който Бог е отнел от нас, ние трябва да го оставим за себе си. Понякога ти напускаш старите неща и после пак ги взимаш върху си, и пак ги оставяш, и пак ги взимаш, но започни да се учиш как да ги оставиш завинаги зад себе си. Ако искаш да си млад, ти не можеш да носиш стари товари през цялото това време. Тези тежести са емоционален багаж и те те дърпат надолу. И когато ги държиш в ума си и мислиш, например, за неща, които са лоши, за всички неща от миналото си, които са те разочаровали, тогава може да останеш в робството им до края. Трябва да оставим всичко зад гърба си. Ние всички сме оставили нещо зад гърба си. Вие казвате, е, има грехове в живота ми. Бог простил ли ги е? Оставил ли ги е зад себе си? Никъде в Библията Бог не е казал да носим старите грехове със себе си. Тогава защо ги търсим и се товарим с тях отново и отново? Аз винаги търся начина, по който Бог действа в нещата. Как Бог работи в моя живот и в живота на другите? Какво търся да видя? Къде е Бог в тази ситуация, в тези обстоятелства? Търсете доказателствата за намесата на всемогъщият Бог в живота ви. Търсете доказателство, че Той е отговорил на молитвата ви. Търсете доказателство, че Бог ви обича и работи за вас. И така много пъти ние търсим навсякъде другаде, гледаме всичко останало, а не виждаме какво става в нашия собствен живот с Бога. Така че, когато започвам да мисля за това, от което наистина се нуждая, отварям Божието Слово и там търся отговора.
Искам Бог да ми даде нов поглед към живота. Търся някакъв нов начин Той да може да работи в моя живот. Търся как Той ще работи в плановете и целите, които съм си задал. Сега, ако ти кажа, ти си търсиш млада дама или млад мъж, съпруг или съпруга, какво всъщност търсиш? Опиши ми. И ако ти ми обрисуваш това, което търсиш, ще ми разкриеш много неща за себе си. Ако ти ми отговориш, аз търся благочестив човек, търся млада дама, която е вярваща жена. Искам някой, който познава Исус за свой спасител. Търся човек, който може да ми помогне да се превърна в човека, който искам да бъда. О, това ще ми каже много за теб. Какво търсите? Това не са рекламните неща от телевизионните програми. Ние живеем в реалния живот и трябва да имаме фокус на това, което ни очаква. Трябва да знаем какво търсим и към какво сме се отправили. Просто отбелязвам, че Бог е положил в ума ни огромна сила, която ни влияе за добро или за лошо. Това, върху което се фокусираме, влияе на това, което ще ни се случи. И ако вие се съсредоточите върху нещата, които са нечисти, вие ще получавате нечисти неща. Ако се съсредоточите върху нещата, които са благочестиви, започвате да ставате богоугодни. Ако се съсредоточите върху най-доброто си решение, търсейки най-добрият отговор, това и ще се случи в живота ви. Нещо се случва и с физическото ти тяло, когато започнеш да мислиш за различни неща в живота, добри или лоши, независимо какви са. Така че, за да продължим да търсим Божието мнение, е много важно за какво си мислим, каква настройка имаме за нещата от живота. След това, разбира се, ние трябва да продължим да правим и нещо друго. Ние трябва да продължим да работим. Трябва 6 дни да се трудим, а седмия ден е ден за почивка. Намаляме се дните на работното време, работим по-малко и ето го резултата. Ние сме една от най-болните нации на Земята и имаме най-високите хоспитализации, рецепти, здравни сметки в света. Чуди се дали не сме се заклещили твърде много. Вероятно, не в работата си. Ще кажете, където работя не е така. Помислете за това. Бог каза, че трябва да запазим трудолюбието си. Той казва, че ние трябва да работим 6 дни. Когато човек реши, че е работил достатъчно и е време вече да се пенсионира, какво се случва? Следващото нещо, което го чуваме веднага след това, е да казва, коленете ми започват да ме болят. По-късно, знаеш ли какво? Гърбът ми се обажда. След това, с раменете ми не знам какво става, не виждам защо врата ми ме боли. И продължава, забелязвам, че пръстите ми вече не са толкова пъргави и най-накрая става една каша само от различни оплаквания. Виждате ли, Бог иска от нас да работим. Той ни е дал цялата идея за работата по много причини. На първо място, за да се свърши работата, тя трябва да се изработи. И на второ място, Бог знае, че чисто физическия труд или упражненията, или каквото и да е било друго усилие, ни помагат да поддържаме всяка част от тялото ни да функционира правилно. В противен случай, ставите се вдървяват, мускулите омекват и в резултат на това аз не мога да стана от стола и след като стана, някой казва, това е така, защото сте седели дълго време. Ето за това трябва да продължаваме да работим. И когато чета за хора, които са на 86 годишна възраст и ходят в офиса си всеки ден, си казвам, нема, не са се наработили. Ето какво всъщност става с тях. Те поддържат с труда си удължаването на живота си. Защото, когато вие и аз се трудим, държим всеки орган в тялото си, всяка част на тялото си в действие и функциониране. И най-прекрасното нещо във всичко, това е, че ние изпитваме чувство на задоволство и удовлетворение, че сме на работното място и още сме способни да даваме своя принос. Когато някой ми казва, аз не предполагам, че има някаква реална полза от мен вече на това място, с думите си този човек извършва едно вербално самоубийство. Знаете ли какво става с тези хора, които започват да се чувстват безполезни и да казват, че животът им е станал безполезен за другите? Такива хора не живеят дълго. Бог ни е създал с определена цел. И той казва в този пасаж, че трябва да даваме плодове дори в напреднала възраст. Библията не случайно подчертава, че нашето тяло е храм на Святия Дух. Бог не желая ние да пилеем времето си. Той иска от нас да живеем не до последния ден, но и през последния.
последния ден. Разбира се, опирайки се на Исус. Той иска от нас да му се доверяваме за всичко и във всичко. Той не прави разлика пред какво сме изправени в живота. Ти и аз можем да представим пред Него всеки наш проблем, така ние се научаваме да се облягаме на Него, да разчитаме на Него. Ние му се доверяваме, защото с повечето неща от живота ни не можем да се справим без Христос. И когато ти си мислиш за живота си, мисли за факта, че Бог не очаква от теб и мен да се справим само с нашата собствена сила. Бог иска да бъдем благочестиви мъже и жени, които разчитат на Него и се облягат на Него, вярват в Него и знаят в сърцето си, Той е източникът на нашата енергия. Той е източник на нашата сила. Той е източника на мъдрост и Той е източника на своята воля, цел и план за нашия живот. Бог иска от нас да бъдем млади, активни и плодоносни. Той казва, че в напреднала възраст имаме сок, пълен с живот. Още едно последно нещо искам да кажа. Продължавайте да слушате. Трябва да се запазите желанието за слушане на Божия глас. Ако искате да имате плод през целия си живот, вие трябва да продължавате да слушате Бог. Трябва винаги да се задавате въпроса: Господи, как искаш да инвестирам времето си днес? И да продължавате да го слушате. Слушайте го, защото Бог е готов на всичко, за да говори на вашето сърце. И когато слушате, Той разширява вашите хоризонти. Той ще ви покаже неща за себе си, които никой друг не може да види, защото Той вижда от вътрешната страна. Той е този, който ви дава даровите си. Той е този, който ви е дал способности, умения, таланти и потенциал. Той знае за какво ви е всичко това. И така, продължавайте да го слушате. Слушайте мъдри хора. Затворете ума си за невярващите, нечестивите, които искат да ви дават съвети за живота ви. Можете да слушате единствено и само Бога. Искайте да ви говори. Когато някой идва към мен и ми иска някакъв съвет, казвам: Боже, сега говори на сърцето ми. Искам да отговоря правилно на това, за което ме питат. Но също така се и старая да се науча на нови неща, когато разговарям с хората. Аз ги слушам тихо и достатъчно дълго. И понякога те казват нещо и аз разсъждавам върху това. Боже, ти искаше да чуя това. Защо? Но твърде много хора се затварят ушите днес. И те се затварят ушите за добрите, мъдри и благочестиви съвети. Исус каза, че трябва да станем като децата. Понякога едно дете може да каже много дълбоки неща. Един от моите приятели, тук има малко момче, което е на 8 години, хлапето е абсолютно брилянтно. Понякога той казва нещо на баща си и баща му ми препраща мисълта му и аз си мисля: момче, иска ми се да бях на 8 години. Искам да кажа, че това е невероятно. Но трябва да се вслушваме. Нашия фокус трябва да е върху Бог. Да се вслушваме в това, което Той казва. Когато се молите, в какво се вслушвате? Само говорите ли? Когато усетите, че Бог е казал нещо за вас, не спорете с Него. Или ще кажете: о, Господи, ако това е, което ти казваш, аз вярвам, че ще стане. И ето, сърцето ви се насърчава. Сега си мисля за това, че Бог никога не ни обезкуражава. Няма нито един стих в Библията, който да ни посочва, че Бог по природа е обезкуражител. Вие ще ми кажете: а как ще коментирате стиховете за Божието осъждение? Тези стихове за съдийският престол са окуражаващи стихове, които ме поощряват да живее богоугоден живот, така че да не бъда наказан за нещо. Прочети Новия Завет и ще разбереш, че Исус винаги е бил насърчение за хората. И така, ако вие и аз желаем да останем млади цял живот и ако искаме да останем плодоносни до край, ние трябва да слушаме и да бъдем положителни в нашият отговор към Всемогъщия Бог. Така че всичко това се свежда до нашия личен избор. Мога да избера да остарея рано или мога да избера да бъда млад до последния си ден. Това е точно тук. Ние може да изберем да даваме плод през всичките дни на живота си, като правим това, което е необходимо, и Бог ще ни даде привилегията да помагаме на други хора или какъвто и да е било друг начин, по който да му служим. Това е изборът, който правим. Това е отношението към живота ни. И така, какво трябва да се запитате? Искам ли да бъда млад през целия си живот? Ти казваш: е, на тази възраст аз съм малко стар, за да бъда млад. Променете отношението си, защото мога да ви покажа хора, които в своите 70 или 80 години са коренно различни от другите. И в Библията се казва: ще бъдат сочни и зелени. Това са хора пълни с младост, преливащи от живот, обичащи другите.
На колко от вас би им било приятно да седнат и да говорят с някой стар и ядосан човек, който не може да се усмихва, който не се интересува от изучаването на нищо, не се вълнува за живота, просто е ядосан и всичко му е криво? Е, ходих на църква, но какво от това? Ние можем да бъдем привлечени от хора, които вярват и които се чувстват точно така, както говорихме досега. И аз ви предизвиквам да бъдете и вие едно от тези лица, за да може всеки, който е около вас, да се чувства издигнат, да се чувства насърчен. Така че аз искам да се изправите тук, ако желаете. Сега ще пуснат на екран надписи и бих искал да повтаряте заедно с мен всички. Продължавам да уча, продължавам да обичам, искам да се смея, продължавам да напускам старите неща. Дръжте копнежа си по Бога. Продължавайте да търсите, продължавайте да работите, бъдете облегнат на Бог и слушайте внимателно. Напишете тези неща в задната част на Библията си. Сложете Библията си до леглото през нощта и четете тези думи. Не зная дали вие ще прочетете тези думи, но аз ще продължавам да уча и това ми харесва. От вас зависи дали ще четете тези думи, дали ще ги пазите и следвате, но аз ви гарантирам, че чрез тях живота ви ще се промени коренно към по-добро. Когато очите ми виждат и четат, че аз се старая да уча, да обичам, да се смея, да оставям назад старите тежести и скупнеш да гледам напред, да се трудя, да съм облегнат във вярата си. Когато очите ти гледат всичко това, какво става с теб? Очите ти регистрират тези неща в мозъка ти, после той ги регистрира върху тялото ти и Божия Дух желая всичко това да е вярно за всеки един от нас. Нашият живот ще се промени. Това е действието, отношението и силата на Святия Дух, защото ако сте дисциплинирани, вие ще го прочитате всяка вечер преди да се легнете. Това е изборът, който вие ще направите. Така че, нека се зададем въпроса. Искам ли да бъда млад през всичките дни на живота си? Искам ли да съм плодоносен до последния ден, който Бог ми даде? Амин? Забележете как той започва този псалом. Праведния ще цъфти като палма, ще расте като кедър в Ливан. Насадени в дома Господен ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. Ще бъдат плодоносни и в дълбока старост. Ще бъдат сочни и зелени, за да възвестят, че е праведен Господ моята канара, у когото няма неправда. Пълен със сила, пълен с живот, пълен с енергия. През всички дни на живота си. Това е за вярващите, а не за невярващите. Така че, ако вие не сте приемали Христос за ваш личен спасител, помолете го да прости греховете ви. Кажете му, че вярвате на свидетелството на Библията, че Неговия син Христос отиде на кръста, положи живота си, плати за нашите грехове с кръвта си и че вие го приемате за ваш личен спасител в своя живот. Святия Дух ще дойде във вашия живот, ще ви запечата като дете на Бога и тогава ще може да упражните това, за което говорим днес. Докосване на народите със страст към Бога и състрадание към хората. Програма Съприкосновение с доктор Чарлз Стенли е продукция на InTouch Ministry Atlanta. Тази програма е осъществена благодарение на Божията благодат и верността на приятели от целия свят.